Здравейте! Още под емоциите на вече първият изминал ден от проекта Магията на изкуствата, искам да кажа няколко думи. Магията на изкуствата е проект, който ние организирахме от Интеракт Клуб Пловдив Филип Попов с помощта на фондацията Стоил Куцев Даскала и Академия Творчески искри. Намираме се тук точно след като е приключил първия ден, който беше литературното четене, и моите впечатления бяха изключително позитивни. Мина доста успешно. Бях изключително несигурен в това какво ще се случи, тъй като в този момент не бяхме организирали подобно мероприятие. Мисля, че добре се стана. Изказаха се мнения, прочетоха се творби на млади таланти. Просто се доказа, че има още живец в литературата в младите. Има възможност, има и светлина в пътя към литературата. Това е. Очакваме да преминат и останалите 2 дни, които ще бъдат изложбата на картини и концертът, който ще закрива нашето събитие на 9 май, Денят на Европа. Благодаря.